Тук идеята е бранда се казва Гламора. Страхотен, наистина, уникален дизайн имат. И може само нещо да вметна. За повечето хора, които ще кажат тапет в кухнята, не, той ще се умирише. Не, той не поема миризма. Да, не поема миризма. Значи тук при Гламора те всъщност според мен създават изкуство по-скоро, а не тапет. И всъщност имат различни дизайни, от които може да се избира. Всеки дизайн се предлага в различни цветови комбинации, но всъщност интересното е, че дизайна се принтира за твоята стена, за вашата стена. Ние даваме размерите и съответно даже може да си изберете някакъв фрагмент от целия дизайн и съответно само него да се принтира. Наистина е изключително гъвкав производител. Има различни материали, между другото. Този тапет може да си го сложи в банята, тъй като съществува и с материал фибростъкло. Може да се принтира и върху фибростъкло, но в случай сме избрали винил, за да бъде по-лесно за поддръжка. Супер издръжлив, възможно е да се почиства, елементарно, ако нещо се напръска, се забръсва, издържа на влага. Пак казвам, от гледната точка тук на човек, който не просто си е направил кухня, ами я използва като за последно.